Здравейте, приятели! Днес сме с един Passat CC. Съответния има проблем с отварянето на багажника и задните светлини. Ето тук виждате, сме разгубили инсталацията на багажника. Когато я проследим, вече сме тръгнали да я вадим. Когато я проследим, стигаме до момент, в който намираме ето това нещо. Сами разбирате, че в този си вид това няма как да работи. Това нещо като инсталация минава през цялата панта и се включва в основната инсталация на автомобила. Това всичко е прибрано зад декоративните кори и е трудно достъпно без да се разгубят. Но когато се разгубят, проблема е на лице. Това, което доста често наблюдаваме, е, че много сервизи се опитват да ремонтират това нещо, което е неефективно решение, защото реално то се е сгъвало на още места и много скоро отново се явява същия или подобен проблем. Какво е решението, щом не може да се ремонтира това нещо? Ами, решението е ето тук. Купува се нова инсталация от Volkswagen. Хората са се погрижили. Малко е трудно с една ръка. Инсталацията е подобрена. Вече е отдебелена, с донапренчена на слабите места, които преди са се претривали. Съответно е защитена и няма да наблюдаваме за в бъдеще същите проблеми, съответно същия сценарий. Така че това е решението. Инсталацията не е скъпа. Предвидена е, достъпна е. Така че някой, ако ви каже, че иска да ви ремонтира старата инсталация, просто не му се доверявайте, защото не е това решението. Така. Ето виждате как са приплескани, как с времето са се честите отваряния, са ги прещипвали. Надявам се, че това кратко видео ти е било полезно. Ако имаш въпроси, коментари, остави ги отдолу под видеото. Ние с радост ще се постараем да ти отговорим по най-добрия начин. Ако пък това видео било полезно за теб, сподели го с твоите приятели. Разкажи им за проблема, разкажи им откъде може да дойде и съответно как да подходят по най-правилния начин. Тази инсталация може да се закупи от нас, като както вече знаете, ние съответно вкарваме оригинални части директно от Германия, директно от Volkswagen, така че тази инсталация е налична при нас. Благодаря за вниманието, приятели, и до нови срещи!